Здравейте хора, аз Теле и съм Кайфиксил. Ей! Не за първ път съм тук. И моята къща, може да им чуете, може да чувате, не знам, микрофона ми е много стар, 4 годишен. И може да чувате щене, равно звуче. Но скоро да се разкувам нов и ще си много щастливи, защото няма да е толкова каден. Отвратителен противен. Къде сте играем Quake една игра, The Wizards една игра и Arena Brawl една игра. Значи, предупреждавам. Ну, виж това. За да изиграя една игра на Quake, да. Предупреждавам, че съм голям нуб, предупреждайте се Пригответе се много десетилетия да се пръснете от смеене, защото аз съм най-големия наук на Quakecraft. Аз съм просто нескъпя на Quakecraft. Между другото, това е вторият, защото като слушах първата игра, е краш на Майнкрафта. Това е най-готиното нещо, да се случи, като направиш игра. Да. Между другото, едно друго момче снимаме, защото сега той не може да снима. И не знам защо. Както и да е. Днес ще направя още един доста чул качен и още качен. Който ще направя заедно, не знам къде ще остане. Той няма приема там, само да кажа. Цялата. Бачо, просто се напред последния място. Правя просто саркастичен стил. Да, аз съм искам повече да става, защото има най-голата неща в света. Само да видя, че на 2 години. Само да не го би това, да почне. Не знам, ще имам време на лапс, къде си е. Имам си идея, че просто не слава. Да, аз го стрелям. Като един час. Много късен къстек. Или ужасен къстек, или ужасен стилус. Да, къстек си. Да съм много ужасен. Что? Ако никаква игра няма. И защо ще преценяваш? Да, убих един. Супер. И така, как да го оцелих, аз... Шест кила, что ли? Точно. Сега някакъв цел, на който е да ударим нещо. Good pro skills. Спомням само пред стълби. Тази игра няма край. Не, има. Още 3 път напред. Не са клика да от някаква мишка.
Как губы кажете? Брать подошли готно. Я не спринт. Я сильно ужасно. Някоя служа, който иде. Много дълго съм тук. Сигурен съм. Сега отиваме на TNT Wizards. Аз имам DVD. Мой Wizard. Сигурен. Да, значи, това е Wizard-а. Атаката му е огненото, който гаста ни пуска и дефенсата му е телепорта. И той има своя на огъня. Kinetic Wizard, т.е. моят Wizard е... Да, аз толкова бавно казвам. Малко нечестно.
един от това да ви го бяхте получили, беше да някой уверен, ще си медият. Реално ги той да, ще се да, ние сме Deadbush. Да. Вземете микрофона, скоро мисля, че казах, че скоро ще спомня. И няма ли да влея в това? Лоби, може би трябва да напиша. Да. Лоби. Чакай. Включваме на арена Brawl. Не знам защо се запознава се. Ще играем 2 vs 2. Silver vs 2. И сега чакаме да не се чакаме. Да, мисля да спрем. И като почна игра да пусна. Така. Почва. Изчаках, като правих клипа, минаха около минута. Ето и го учиш неща. Да, ти сказваш, не знам. Си играме с медиа отдавна. В картица общо не съм не влизала отдавна. Давай! Тицкали! Направо смятах да мисля не, че аз съм много кръв. Да. Смисъл, Сергена този... Да, какво да различа. Аз скоро ще умра. Ма бил 300 000 метра, бе. Сега слагам на тялото. Така ме лочи, бе, като си. Не така. Ahí está mi guay. Тоест няма шанс. Няма тимове, бе. Бой колко са зле. Може би да е стил. Не знам. Мое... Он е напред! Уау! Бързо! Лачка! Ти трябва да ми шижа? Оксо! Не бягайте! Стъргли си! Това беше ужасна игра. Просто. Не отваря като враг. Отиде. Давай нашия. Трепи го тоя. Трепи го тоя. Давай да меч. И ми заби. И само изпраща. Добре хора. Мисля, това да бъде цифра. Аз съм невидима. Защото вече много. Не. Нашия, дай! Трепи го, унищожи го, смъжи го! Направи го на шумка! Давай нашия! Вау, аз съм жив!
бяха крайните, това бяха Arena Brawl, The Wizards и Minecraft. Тук гледаме един епичен бой. И нашия малко си нека накрач, че ли бях? В момента вървя назад. И наша го прекръпва, просто... Край, ГГ. ГГ за нас. За тях е много лоша игра. За тях е бъгън. Това се бъгън. Нашия кол готина. Ай, аз помагам, наш, давай. Трипе го и аз. Тук се. Ай, наш, виж. Помагам ти. Ко правиш са там? Дъбъл демидж! Браво! Нашия гений. Genius. Нашия Genius. Всеки ден дам. Надявам се епизода да ви хареса. Коментирайте, оценявайте, сабскрайбвайте се. И до нови срещи!